вече сме в кралския клас на тежкия офроуд. Машините, прототипи. Това са автомобили, които се изграждат повечето от тях в тръбна конструкция, както виждате в момента стартирали автомобил на екрана, която според предназначението на прототипа се слагат 6 или 8 цилиндрови мотори в момента. Както виждате, тази бялата турска машина е с 8 цилиндров мотор, много мощни, с голямо окачване, около метър и половина стига ходът на окачването. Изключително здрави, направени специално за такива трасета, и това им дава възможност за преодоляване на препятствия, камъни, височини и всичко, което можете да си представите. Има такива включително, които завиват и двата моста, и предният, и задният мост. Машини направени да излязат от всякаква екстремна ситуация с много висок клиренс, т.е. повдигнати с височина от пътя, и които правят невероятни неща в гората и по трасето. Виждате с каква лекота преодоляват всички препятствия. Прототипите имат по-голяма свобода на движение на ход. Виждате с каква лекота преминава през гумите и през дърветата, тъй като мощните мотори и големия ход на окачването им позволява безпроблемно да преодоляват препятствията. Този клас е сравнително млад и нов в България, тъй като през миналата година се появи за първи път български прототип от Стара Загора на пилота Любен Динев. Тогава беше навигатор Милен Дечев, които се класираха втори и успяха да изпреварят доста от наложилите се традиционно гръцки екипажи. До тази година нямахме участници от Турция в този клас, но в това издание имаше много силно присъствие от турски екипажи. От общо 15 машини бяха в този клас. На затвореното трасе стартираха 10, от които бяха 4 турски екипажа. Останалите бяха гърци и 2 български екипажа. Но т.е. основно като бройка бяха по-силни, повечето бяха от на Турция, но гърците бяха повече като добро класиране, се представих по-добре. 2 български екипажа, за Любен Динев вече споменах. Тази година той беше с нов навигатор Емил Марков. Своя дебют направи смоленският екипаж на Газ Рейсинг Тим с Газ 69. Да, точно правилно разбрахте. Това е използвана базата на така наречената газка, за тези, които помнят от годините. Но ГАЗ 69 е само формата на купето отвън. Окачването, двигателя и всичко, амортисьори и диференциали и мостове, са от различни други машини, и затова е в класа на прототипите. Кристин Заимов е пилота на газката, както казват, и ще го видите по-нататък. Изключително атрактивен пилот. В предишния ден в навигацията се представи отлично, даде невероятни времена на 50 км в гората. Изключително технично премина по всички трасета. Сега ще видите как се освобождават прототипите при това заклещване, при тази хватка от гумите. Какъв е начинът да бъде така наречения кантар? Случва се при грешка на пилота, когато върне гъста при преодоляване на такова препятствие и няма нужната сила да прескочи, и обикновено в такъв случай следващият го състезател го подбутва и подтиква отзад, т.е. блъска го леко отзад, за да продължи да прескочи през препятствието. След малко ще видите и тези кадри. Много атракция правят за публиката. Тези мощни 8 цилиндрови мотори огласяват центъра на града и събуждат много адреналин. Ето, случват се и такива грешки, както виждате в момента, от бързане, пропуска се завоя, губи се време, ценни секунди, но състезателите са си на максимум адреналин.
Ето вече сме и в последната серия. В затворения кръг стартират състезателите в ред обратен на класирането от предишния ден в навигацията. Тоест от най-слабия резултат към най-високия и накрая останаха лидерите. Двамата в директен сблъсък. Кристин Заемов от Gas Racing Team с Gas 69. Виждате го на вашите екрани. Това е прототип само. Използване на капака и купето от Gas 69, всичко друго. И е от други машини или специално рейсингово. Това на вашите екрани е неговия пряк конкурент, Рулис Цекмезоглу, който в този ден беше навигатор Милен Дечев. Рулис е двукратен балкански шампион в тази категория. До сега не е победим във всички издания. Ето виждате го, той е с супер атрактивни изпълнения, с шоу за публиката прави, любимец на публиката е и затова го обичат и го аплодират толкова много. И както виждате, въпреки дъжда, хората са там с чадъри, но стоят стоически и чакат. Поздравления за Кристин Заемов, за което прави, това, което прави и успява да се опълчи на Рулис с неговата професионално направена машина. И успя да се пребори с него. Впоследствие ще ви кажа и да не издавам крайния резултат от гонката. Но много мъжко каране, много сърцато. Рулис пак направи шоуто и всички останаха доволни. Заслужаваше си гледката. Ето виждате как безпрепятствено преминава през гумите за разлика от турските екипажи, които не се справяха всеки път. И адреналина и шоуто, което всеки път предлагат, си заслужаваше да си гледа и да бъдат там. Искам да ви кажа, че както виждате, прототипите нямат стъкла, нямат парно, нямат изолация. Пилотите са в всичко, което е отвън кал и това си остава и при тях. Ето тук една малка грешка на Кристин Заемов, но ще се коригира и ще се продължи по трасето. Случва се от дъжда, който валеше непрестанно, се загубва тракшена, т.е. сцеплението и точно с гумите вече прибуксува и загубва от силата на двигателя и от това, което придава на гумите. Много, много атрактивна борба. We'll be right back.
крайна сметка в сбора на времената от трите дни. На първо място се класира Кристин Заимов с навигатор Георгиовски с ГАЗ 69 от ГАЗ Рейсинг Тим. На второ място се класира Рулис Цекмезоглу с Милен Дечев, навигатор с прототип Цекмесоло от Ксанти 4x4 клуб. И на трето място известният пилот в България с прототип Любен Динев с навигатор Емил Марков от Стара Загора. Отбора с прототип на Тойота. Заслужена победа и за трите екипажа. Наложиха се като най-добрите и радостното е, че Любен Динев за втора година е на почната стълбичка в такава голяма конкуренция и успява да се справи с гръцките прототипи, които до сега това беше тяхна територия завоювана и не можеше да припари никой там, тъй като имат много традиции в този спорт, имат бюджетите за такива машини мощни, тъй като поддръжката, направата и състезанието с този тип машини е високо бюджетно и чест прави на българските състезатели, на Кристин и на Любен Динев, че успяват без да ползват скъпи тунинг и други въведения с по-български патенти да направят конкурентни машини, които да се справят отлично и те ги пилотират още по-отлично и да завоюват призовите места.